идиот! Как удари обаче нещо, а? Ама не е ударил отдолу. Не го това. Абе, само ме контреба. Чай, че обърках скоро. Готов ли си, бат? Аре! Чай са, да нема пребиване. Топът, добре ли си? Добре ли си? Боли ли? Кажи, добре ли си? О, чакай. Ето го. Продължиме клипа. Джони след тежко попадане. Краката. Краката. Не, в главата ме удари тук.